Дами гости, колеги, причината да се съберем днес тук всички заедно е да ви се представим. Ние тук в тази част сме Гражданския съвет на Реформаторския блок в частта му граждани. Ще кажа няколко думи за това какво е Гражданския съвет и какво прави и какво иска да постигне. Преди това обаче, за да се запознаем по-добре, ще ви представя колегите, които присъстват тук. Не всички, разбира се, успяха да дойдат днес, но по-голямата част от нас сме тук. Аз съм Ралица Ковачева и съм журналист. От колегите, които виждате тук, там накрая, не знам защо реших да започна от икономическата част, Георги Ганев, Евгений Кънев, моля ви да помахвате или да излизате напред, за да ви виждат колегите. Да, Любомир Христов, също икономист, познавате го. Харалам Александров и Цветозар Томов. Иван Иванов, също от частта анализатори и преподаватели в този край. Не виждам там. Господин Ергин Емин. Горан Стойковски, също преподавател университетски. Груздан Караджов, юрист. Госпожа Юлиана Николова, всички добре познавате също. Професор Михаил Неделчев. Господин Иво Ивков, тук зад, също юрист. Някого да не пропуснах, само надявам се, не съм. От тази страна Атанас Славов, Виктор Лилов и професор Тодор Танев. Някои от тях ще имате възможност да чуете само след няколко минути. Ще се опитаме днес пред вас да ви обясним и да ви разкажем най-конкретно и най-ясно какви са причините ние да се съберем в тази група, наречена Граждански съвет на Реформаторския блок. Как работим и какво искаме да постигнем. Защото идеята изобщо да се създаде този формат се основава на разбирането, че гражданите и политиците не трябва да се противопоставят, а трябва да работят заедно, за да решат проблемите, пред които сме изправени днес. И основната иновация, която представя този формат на Граждански съвет, е, че съществува едно такова взаимно разбиране между политиците и гражданите, че политическите партии предоставят част от своя партиен суверенитет, като сядат на масата с гражданите и им дават право да вземат политически решения заедно с партиите. Гражданите от своя страна излизат от луксозната ситуация да могат просто да изказват мнение, да коментират, да оценяват това, което политиците правят. А влизат в една друга ситуация, в която им се налага да участват в вземането на политически решения. Което е доста по-различно от това да си просто страничен наблюдател. Но по този начин, участвайки в подобен разговор, ние си даваме взаимни гаранции, че сме взаимен коректив на работата си, на позициите си. Че интереса на гражданите и на обществото по всяко време на разговора стои в центъра на масата. Защото всеки един от нас участва в Гражданския съвет не толкова като експерт, както виждате, това са безспорни експерти в своите области, а като гражданин, със своята гражданска съвест, със своята почтеност, със своята гражданска отговорност. И това е формулата, заради която ние се надяваме този формат на общуване между политиците и гражданите не просто да даде добър резултат, а да стане един модел за цялото общество. Вие сте получили вече, колеги журналисти, основните функции на Гражданския съвет на Реформаторския блок и принципите му на работа, така че няма да ги чета. Ще повторя само основните акценти. Това е, че Гражданския съвет създава легитимна платформа за взаимоотношения на Реформаторския блок с гражданското общество. Тоест, тези хора, които сме тук пред вас, ние сме просто платформата, отвъд която комуникацията с гражданското общество тръгва. Тя започва, общуването започва, не свършва с нас. Гражданският съвет изработва актуалните политически позиции на Реформаторския блок.
И също така взима решенията за разширяване на блока и за целеви политически взаимодействия. И не на последно място, Гражданският съвет разработва управленските политики, които ще предложи реформаторския блок, основани на неговите 12 начала, които вие познавате. За целта ние сме се разделили на няколко работни групи. Най-общо работните групи са в областта на икономиката, правосъдието и вътрешните работи, административната реформа, гражданско участие и медии. Повече от месец вече работим много активно в тези групи, събираме се почти всеки ден. Съвсем скоро вече ще имате на масата конкретните резултати от нашата работа, но все пак днес някои от колегите тук ще хвърлят малко светлина върху това в каква посока работят работните групи. Преди това обаче искам да дам думата на професор Тодор Танев, който така също се надявам да допринесе към създаването на голямата картина, защо правим този съвет и какви надежди възлагаме поне ние, които участваме в него. Заповядайте. Добър ден. Преди известно време, може би 2 месеца, президентът Петър Стоянов по радиото каза доста ясно, че това не е автентичното дясно и че съжалява, че това автентично дясно още не се е появило. Слушах внимателно. От тогава много хора ми казаха, не дей да се занимаваш, толкова години не си се занимавал с политика, само преподаваш политология, по-добре остави ги тези от реформаторския блок. Автентично дясно последните 12 години така и нямаше, което са 3 правителства. И въпросът е такъв. Дали да се помогне на това, което се ражда, съществува, каквото и да е, или да продължим да не помагаме за нищо? Помощ за какво, в името на какво? На някаква реформа в България. Предполагам, че мнозина тук от вас, ние не сме от двете страни, ние сме до повечето съгласни за това, че голяма реформа в България е необходима в политическата сфера. И ако реформаторския блок се хване с тази реформа в политиката, може би е по-добре да се помогне, отколкото да продължим чисто файнически да стоим някъде настрани. Реформаторският блок, казват някои ваши колеги, и то го повтаря втори и трети път по едно радио, бил нещо като предизборен съюз на нещо като неудачници и така искат да влязат в политиката. Чух за гражданския съвет, който се създава към него, че той пък бил нещо като мъдреците от Сион, така са някакви съветници, куфара с ума на тези. Аз съм толерантен човек, както пише в Швейки, бих изслушал всякакви мнения, с които не съм съгласен. Само се притеснявам, че многото повтаряне на едно и също, защото нова идея не се роди. Това са хора, които искат да влязат в политиката, така изпаднали от нея. Това са хора, които са изпаднали от политиката и искат да влязат в нея. Трети, четвърти път просто се притеснявам за тези колеги, че нямат не още един нов аргумент. Няма нужда от тази стигма върху нас. Няма нужда. Дайте да видим за какво той съществува. За какво може да съществува? Още не съществува. То се прави в момента. Аз мисля, че Гражданският съвет и Реформаторският блок са 2 различни неща. Ние не сме към, ние не сме подбрани, ние не сме посочени. Напротив, с професор Неделчев, с мой колега Атанас Славов, ние отидохме пред Реформаторския блок, който в момента се формираше, преди 2 месеца и предложихме първо реформа на реформаторите. Защото иначе реформа в политиката на България не може да има. И представете ли си колко интересно. Тези, които първи казаха, че ще искат да правят голямата реформа, се съгласиха с нас. Това е нещо нечувано. Партиите обикновено никога не питат никога, без никакво изключение, още по-малко университетски преподаватели. Това ни накара да се закачим за идеята. Може би и партиите са закачени за същата идея. За голямата реформа в България. А тя е смяна на голямата партийна политика с конкретни политики. Еманципация на управлението като център на политиката. Деструкция на фокуса досегашния на политиката, която е властта. Властта сама по себе си няма никакво значение. Тя е само средство за добро управление.
Искаме да въведем доброто управление и участието на гражданите в правенето на конкретни политики. Гражданите това искат, но не знаят как. Може би чрез съвети към отделните министерства, това не е пракият път. Това не е правилният път. Може би искат да имат повече референдуми, това е един доста индиректен път. Истинският път, смятаме, този, който има в Германия, Дания и в различни цивилизовани страни, е участие на професионалистите в някаква сфера в правенето на политики там. Аз не искам да бъда представен от който иде в някакъв съвет към Министерството на здравеопазването, но ако съм доктор и разбирам от това, искам да участвам в правенето на политики в здравеопазването. За сигурността аз не съм капацитет. Сега, аз от базата на това смятам, че Реформаторският блок представлява ценностно, а не друго, ценностно обединение на хора, които са заедно срещу мафията. Идеята е, че мафията повече не може да използва средствата на властта, на силата срещу българската нация. Ценностно обединение, консенсус по-малко, защото консенсус винаги е нещо много конкретно, много тясно, само върху няколко неща. Това са различни формации, а ние в съвета сме различни хора. Но ни обединява едно, което ни обединява и с хората навън, с повечето. Че трябва в България да има добро управление, че съгласието трябва да тържествува, а не властта. Повтарям, властта може да бъде заменена и то със съгласие. Съгласие не безпринципно, а съгласие между гражданите, бизнеса и политиката. Мрежите, а не партиите да правят нещата. До сега класическите, старобитните, старовремските партии правят в централите си каквото те разбират в една или друга област. Не. Те трябва да се отворят, да направят крачката назад и да пуснат там бизнеса, да пуснат експертите, да пуснат гражданите и всички заедно в мрежа да творят отделните политики. Трябва да се работи най-вече от позициите на бъдещето. Този в момента, който, този формацията или политиката, която пусне доброто управление, отвори широко вратата за широко участие в правенето на политиките и по този начин е в бъдещето, може да моделира настоящето. В момента няма друг субект, освен Реформаторския блок, който е готов на това. Какво ще предложим? В момента дискутираме върху най-адекватните модели на база на проучване на международния опит. Това вече е правено, но не е правено никога в този формат. Граждани, граждански организации и партии. До края на месец септември ще имаме ясната визия, кои са най-основните реформи, конституционни и законови, които ще са необходими за да въведем, да възстановим отново или да изградим наново правовата държава в България. Със сигурност това означава реформа на съществуващата структура на съдебната власт, оглавявана от един кадрови орган, наречен Висш съдебен съвет, с който всички имаме проблем. И гражданите, и съдиите, и прокурорите, и партиите, разбира се. Защото това, което липсва в съдебната система, са ясни правила за израстване на магистратите, ясни правила за работа и прилагане на закона, и най-вече липсва увереност, че именно правото ще управлява, а не произволната воля на един или друг харизматичен лидер или някакъв новоизлюпен политик. Така че без господство на правото ние не можем да продължим да съществуваме като демократична държава. Това, което е много важно да се случи, и колегите от другите работни групи активно предлагат различни стъпки в посоката, в която трябва да имаме реформа, е гражданското участие. И не просто възможността на гражданите да подават петиции до парламента или до органите на централната власт, а реално участие в изработването на политики. Как? Чрез законодателна гражданска инициатива, която трябва да бъде възприета в България, и чрез много по-преки механизми за иницииране на референдуми. Аз ще огранича моето представяне до тук. Благодаря ви. Госпожа Юлиана Николова, всички я познавате, един от най-добрите експерти по европейските теми в България, но в случая мисля, че друг е фокуса на това, което ще кажете. Заповядайте.
Благодаря и добър ден на всички. Аз ще се огранича в няколко изречения и те са за моя избор да участвам в този съвет. Моя избор за участие е избор на това от коя страна заставаш. От страната на връзката партии, власт, бизнес, мафия или от другата страна стремежът към едно почтенно и достойно управление. Разбирате ли, ключовата дума тук е почтенно, защото имаше някаква такава плаха, безпочвена надежда. Министър-председателят Орешарски започна с това, че ще се бори за интегритет на управлението. Интегритет в превод, първия му превод означава почтенност на управлението и най-почтенната стъпка беше Делян Пеевски. Затова на мен ми се иска, когато реших, аз уморена ли съм да се занимавам още с това, реших, че е време да се направи избор. Избора, който да направим къде заставаме на този вододел. И смятам, че моето място е, аз се усещам, ако мога да помогна, ако мога да дам нещо, за да просперира, за да успее, за да се развие другия модел, да се зароди, може би, този друг модел. А по отношение на работната ни група за администрацията, за сега дискутираме единственото, за което сме се разбрали, че ни трябват работещи институции. Защото без работещи институции няма работеща държава, в съвсем близко време няма въобще да има държава. Другото, за което сме се разбрали, че трябва да работим така в реформата, че да имаме департизирана, не деполитизирана, департизирана администрация. Една експертна и професионална администрация. Надявам се, като се видим след няколко месеца, да можем да споделим вижданията си за това какво ще правим и някак си да постигнем по-широко съгласие в обществото върху него. Благодаря ви. И понеже освен работеща администрация и институция, естествено, трябва и работеща икономика, моля господин Любомир Христов да каже няколко думи по въпроса. Благодаря. Аз ще използвам случай, ако ми позволите, с две изречения да направя увод, как аз виждам своето участие в това, в което участвам, а то е реформаторския блок, като група от за момента 7 партии постигнали съгласие върху 12 начала, които вие познавате, и гражданския съвет като неразделна част от процеса на взимане на решения. Причината, поради която аз участвам тук, е моето разбиране, че всички ние, застанали пред вас в момента, споделяме едно, само едно нещо, независимо дали административна, правосъдна или икономическа реформа. А то е, че искаме да направиме своята страна България толкова удобна и уютна за живеене, колкото е красива. И това можем да го направиме само, ако дадеме възможност, ако дадеме предложение и решение, само ако хората у нас могат да просперират и да реализират мечтите си и вижданията си за начин на живота, както всеки от нас го вижда, само ако те бъдат възнаграждавани според знанията си, уменията си и усилията си, а не според това, кое тефтерче носят в задния си джоб и кой телефон има в него. Що се отнася до икономическата група, която е една от групите, които Ралица спомена, ние работим върху съвършено конкретни предложения, за които с времето ще бъдете информирани, но аз сега искам леко да повдигна капака и да ви спомена за три от насоките, в които ние работим, в общо 5 насоки, но три от насоките са тези, които ще помогнат страната да бъде, да се превърне именно в такова удобно място за живеене, за каквото говорих. Едната от тях и на първо място е драстично подобряване на средата за правене за стопанска дейност у нас, чрез увеличаване на икономическата свобода и чрез налагане на законността. В момента ние сме в ситуация, в която на нашето задължение, на нашето, вашето, на нашето задължение към монополите съответства тоталната липса на избор на доставчици, на алтернативи, на стоки и на услуги. Това е едното направление. Второто направление, разбира се, е в областта на повишаване на доходите и жизнения стандарт,
където ние рязко се разграничаваме от временно управляващите, поради това, че говорим за съвършено конкретни неща. Едно от тях, например, е дълбока пенсионна реформа, която да даде възможност на бъдещите пенсионери сами да осигурят достоен доход за пенсиите. Ние искаме също така майчинските да могат да се плащат от бащите, а не от държавата. Всеки родител да има възможност да издържа детето си. Това в тази област, третата област, в която бих искал да спомена и която също интересува хората, е ограничаване на монополите и защита на потребителя. Благодаря ви. Като мисля, че единствен тук член на групата за гражданско участие и медии, аз трябва да ви кажа някои конкретни неща, около които сме се обединили. За гражданското участие колегите казаха достатъчно. Така че по отношение на медиите, това, което мисля, че няма да ви изненадам с проблемните области, които сме откроили, но за сметка на това имаме съвсем конкретни вече идеи за решения. Основните неща, около които се фокусираме и смятаме, че са важни и трябва да се адресират, са да се гарантира публичност на медийната собственост, на финансирането и на произхода на средствата. Да се направи нов подход за оценка на медийните концентрации с оглед на влиянието му върху плурализма. Да се приемат нови адекватни законови стандарти за съдържанието в електронните, печатните и онлайн медиите, предвид, че сме 21 век и работим и живеем в цифрова среда. Да се гарантират нови форми за финансиране на качествено съдържание. Тук не говорим финансиране на частни или държавни медии, да се финансира качествено съдържание. Подкрепа за силни, независими регионални медии. Проблема с регионалните медии, мисля, че е един от тези, които на всички са им ясни, но е от малко адресираните. И разбира се, независимата медийна регулация. Повече по тези теми, както казаха и колегите, ще има съвсем скоро, когато могат работните групи да излязат с някакви съвсем конкретни документи, които да ви бъдат представени. И преди да ви дам думата за въпроси, искам само да ви кажа, че Реформаторския блог вече има свой блог. Той се казва Реформаторски блог. Идеята на това място е там да можете да намерите всичко актуално около Реформаторския блог, около Гражданския съвет, тези основни принципи и функции, които вече имате, медийните участия на хората от Реформаторския блок и от Гражданския съвет, изобщо да играе ролята на някакво бързо, адекватно и актуално средство за комуникация между нас. И остава да помоля колегите журналисти да задават въпросите си, като моля да се представяте с името и медията и да адресирате въпроса конкретно с цел да получите максимално точен и конкретен отговор. Здравейте, Полина Пълнова от Медиапо. Разглеждам ви основните функции, които сте записали. И там пише две неща. Изработва актуална политическа позиция на Реформаторския блок. Става дума за Гражданския съвет. Как ще се случва това нещо и как ще го синхронизирате с партиите, при положение, че всяка партия има своя позиция на своето ръководство. Също така, как ще взимате решения за разширяване на Реформаторския блок и за целеви политически взаимодействия, при положение, че, пак казвам, всяка партия има свое легитимно избрано ръководство от свои легитимни членове. Тоест, вие ще бъдете нещо като надпартийно ръководство на всички партии и на какъв принцип всъщност ви е гласувано това доверие. И също тези въпроси може би към вас. Към нас, мисъл към мен? Да, към вас, госпожо Ковачева, а към професор Неделчев, за целевите политически взаимодействия, как виждате за напред във времето вие лично едно евентуално взаимодействие с ГЕРБ, смятате ли, че такова е допустимо, говоря след желаната оставка и след избори и след влизане в парламент? Благодаря ви. Това, което само ако пропусна нещо, моля те допълни, това, което до тук сме правили като практика и за което сме постигнали съгласие помежду си, като казвам помежду си, имам предвид и граждани и представители на партиите, защото Гражданския съвет се състои от представители на партиите, по двама души от всяка партия, плюс така наречените граждани, нали, хората, които представляват себе си и гражданската си позиция. Гласовете ни тежат еднакво.
когато има да се взима решение, точно ще да помоля за да се допълним. Да, гласове ни тежат еднакво. Когато има въпрос, по който да се вземе решение, се слага на масата. Той се коментира. Целта е в крайна сметка решението да се вземе с консенсус и да бъдат отчетени всички позиции, докато накрая излезе решение подкрепено от всички. Идеята не е след това това решение да бъде валидирано другаде, одобрявано другаде, бламирано по някакъв начин. Идеята е това решение, което е взел Гражданския съвет, да бъде решение валидно за всички участници, включително за политическите партии. Петър Москов. Както не се казва, да допълня. Аз слушах страшно внимателно професор Танев. Той говори за това, че смисъла на това, голяма част от тези хора, с които сме заедно днес, да влезнат, да преодолеят отвращението си към правене на политика, към идентификацията си с политическото, с това, че започваме да правим нещо различно по много различен начин. Още веднъж да кажа, политическите партии, които са част от реформаторския блок, отстъпват на полето на Гражданския съвет суверенитета си. Гласа на Радан Кънев, за който седят 100 000 души на избори, и гласа на Михаил Неделчев имат еднаква тежест в този Граждански съвет. Това е различно и е смислено. Партиите се научават да слушат, да влизат в диалог, а не да изискват. Извеждаме на преден план формирането на съгласие, обществено съгласие за ултимативни политики пред България, срещу идеята, че трябва да постигнем властта с различни договорки на политически партии. Тук отивам към втория въпрос. Ясен ли съм за първия? Да? Благодаря. Тук отивам на втория въпрос. Ще се опитам да допълня след това. През последните дни се наслушах на взаимодействия между реформаторския блок, протеста, ГЕРБ, кой кого яхал, кой кого опоручавал и кой кого употребявал. Нека да кажа много ясно позицията на Гражданския съвет и на целия реформаторски блок. В тактически план пред реформаторския блок, пред смислените хора на България, седи една единствена цел. Оставка на това правителство. Не на правителството на БСП. Не на правителството на ДПС или на Атака, а на второто след Беров чисто промоносирано мафиотско управление на България в най-новата ни история. Това е задача, около която трябва да се обедини целият обществен ресурс, и тук няма гнус и няма друг общ знаменател извън ясната заявка, че това управление няма легитимни основания да продължава да съществува. Затова протестна мрежа, всяка една политическа партия, всяка една неправителствена организация, всяка една синдикална организация, всяка една професионална организация, която приема тезата, че това управление е нелегитимно заради действията, които извършва, и заради решенията, които се взимат в нелегитимен кръг, трябва да бъде част от процеси от организацията по получаването на незабавна оставка на това правителство. Тук няма значение дали се казва ГЕРБ, дали не се казва ГЕРБ. Това не значи, че между тези хора, които приемат нелегитимността на правителството, има бъдещ общ път. По никакъв начин. Защото ние сме различни. Смея да кажа, че ние сме различни от всички, защото заявяваме, че ще правим нещата по различен начин. Но оставката на промоносирано мафиотско управление е национална задача. Тя не е задача на определена група самоорганизирани граждани, на отделна политическа сила. Благодаря ви и моля да не правим повече спекулации по този въпрос. Колеги, извинявай, Поля. Мисля, че господин Москов много точно отговори. Мога да добавя само това. Една от големите цели на реформаторския блок е да предизвика формирането, създаването на реформаторско мнозинство. А едно реформаторско мнозинство вече означава съвсем друго влияние, друго въздействие и други възможности в общите политически процеси. Заповядайте. Добър ден, Радио К2, Деница Гацинска. При хипотеза реформаторския блок влиза в 43-тото народно събрание, заедно с ГЕРБ, БСП и ДПС. С кого как ще партнирате, заявете ясно.
Ще го играете Волен Сидеров ли? Второ, как ще вземате колективни решения лидерите на партиите в Реформаторския блок и Гражданския съвет към него? И трето, коя е водещата ви идея за политиката на България? Благодаря. Има ли конкретен адресат ваши въпроси или вашите въпроси? Или аз да разпределям? Разпределете ги вие. Искам само една дума да кажа по повод отново взимането на решения. Значи каза вече тук някой от колегите, това не е граждански съвет към Реформаторския блок, при, на и така нататък. Решенията се взимат на една маса, от партиите участват по двама представители, не е задължително даже това да са лидерите. Така че от тази гледна точка няма ситуация, в която лидерите решават нещо, гражданският съвет решава нещо отделно и после трябва някакси да се стиковат. Не е това идеята. Заповядайте, господин Зеленогорски. Здравейте. Аз мисля, че професор Неделчев беше ясен, но очевидно има известно неразбиране. Целта на реформаторския блок е да има реформаторско мнозинство. В този смисъл ние се борим за реформаторско мнозинство и при евентуално участие на предсрочни парламентарни избори, ние се борим и ще се борим за първото място. В този смисъл, дали ние ще си партнираме с някого, според мен въпросът трябва да се постави по друг начин. Поставяйки си тази цел, кой би се съгласил да си партнира в името на това управление, за което говориха моите приятели от Гражданския съвет, при водещата роля на Реформаторския блок? Ще кажа аз няколко думи. Първо по въпроса за задачата, която си поставяме. Защото 43-тото Народно събрание не знаем кога ще се конституира. За съжаление нямаме дата за избори, а камо ли разпределението на силите в него и изборните резултати. В момента българското общество е в състояние на гасене на пожар. Пожара се нарича първото ясно изразено правителство на мафията без политическа воля, която го защитава от 95-та година насам. Ние още ближем раните от предишното наречено правителство на Мултигруп. Усещаме го по състоянието на джоба си и по състоянието на законността в държавата. А кой хвърля кофа вода в пожара, за да го загаси, е много странна позиция да го оценяваме. Дали той е красив или не е красив и дали изобщо има нашите възгледи. Целта е съвсем ясна. Само, че реформаторския блок е нещо много повече от хора, които участват в протеста. Всички ние тук участваме в протестите и участваме като граждани. Работата ни като политици, като такова събиране на партийни политици и общественици на едно място е съвсем друга. Тя е да сложим край на спекулацията, че няма алтернатива. Само от това, което чухме до момента от няколко много изтъкнати български експерти, които работят заедно с други хора на тяхното ниво, каквито нито една партия в парламента няма, само това слага край на спекулацията, че няма алтернатива. Алтернатива има. И от тук е много лесен отговор на въпроса с кого бихме партнирали и с кого бихме управлявали в следващ парламент. За пореден път ще кажа, вратата към БСП и ДПС е зазидана. Те я зазидаха сами с действията си в настоящото Народно събрание. Оттам нататък обаче, хората, които не приемат алтернативата в правосъдието, в икономиката, в администрацията, в гражданското участие, също не могат да ни бъдат партньори. Нашата задача е да променим обществото, а не да влезем във властта. Това става чрез властта, но това не е достатъчно. Мисля, че съм съвсем ясен. И да отговоря на последния ви въпрос. Основното, което ни събира, е много просто. Няма богато общество, освен това основано на законността. Това е фокуса на всичките ни реформаторски политики. Аз мисля, че отговорих съвсем ясно. Вратата за БСП и ДПС е зазидана. Към всеки друг зависи от това доколко може да следва реформаторските политики, които ние в момента предлагаме. Те са много различни от това, което сме видяли от ГЕРБ до сега. Много различни. И за да не слагаме каруцата пред коня, смисъл въпроса за този или онзи, може би би бил актуален някой ден. Сега имаме една голяма
задача. Стана вече ясно, всички казаха. Тая задача е оставка. Междувременно ние градим алтернативата, така че не е валиден упрека какво се предлага. И смятам, че основателно има неразбиране ми, все още не яснота по отношение как точно функционира гражданския съвет. Това наистина е нещо напълно ново. Затова професор Танев прояви желание да обясни с няколко изречения още нещо по този въпрос. Може ли преди това да му задам един конкретен въпрос? Задайте му, само се представете. Веселка Венкова, вестник Дума. Първо искам да се извиня на всички, които стоят прави. Не знам защо така сте решили ние да седим седнали, а те прави. Няма нужда вие да се извинявате най-малко. Аз им се извинявам, защото съм седнала. Професоре, искам да ви попитам, сред тези хора тук виждате ли държавник по смисъла на дългогодишните си научни търсения и обосновка на съдържанието на тази дума и на смисъла на личността, която е държавник? Много. Аз не един път съм... Вижте, аз съм образовател. И много хора тук също се занимават с този занаят. Ние образоваме хора, които после отиват на Позитано, отиват на тая или други адрес. Ние не се занимаваме с световете. През цялото време идеята е такава. Кой ни обръща внимание за това да кажем, че в България трябва да се смени партийността, но не и партиите. Партиите са важно и хубаво нещо, ако не са само те водещото не. И да се даде възможност на гражданите, на бизнеса, на експертите и други да образуват мрежи, както това, например, се прави в Германия. Това е причината, аз и много хора вярвам, аз не говоря, да говоря само за себе си, да сме тук в момента. Със всичкият риск, вие сте прави, аз не знам кой е държавник и кой, въобще не съм много сигурен, написах книга, вярно, по този въпрос, но в целия свят, дори в Америка, има 90% книжнина в тази област, политологическата, как се взема властта и 10% как се потребява. А моята тясна специалност е как се потребява. Тук и отговора на вас, госпожо, от КДВ, доколкото разбрах, сте. Вижте, аз съм участвал в правенето на стратегията за национална сигурност на Република Армения. Националната сигурност и икономическата стратегия са двете лица на гранд стратегията на едно общество, на една държава. Няма по-важни от тях. Дадох пример и съм давал много пъти. Енергията или енергетиката е едновременно въпрос на сигурност и на икономика, и то фундаментален. Начинът, по който там се работеше, беше западен, беше цивилизован, т.е. не западен в американски смисъл, той беше европейски просветен начин. Това искаме да въведем тук именно. Важно е ние да знаем на къде отиваме. Без стратегия и стратегическа мисъл България ще се лута още много дълго време. В съседна Турция моя колега Ахмет Давутоглу, който преподава същите неща като мен, но е външен министър и стратег там и написа друга подобна книга «Стратежик Деренлик», т.е. стратегическа дълбочина, още преди 10 години каза: Тюркия трябва да бъде това в 2070-та, в 2100-та, в 2000-та и коя си. Който иска да управлява настоящето, трябва да знае и да познава бъдещето и за него трябва да изгради съгласие. Мога да ви кажа технологиите, как това нещо се изгражда. Изгражда се международно, изгражда се вътре между партиите и се прави и граждански. Три различни плана. Арменците ходиха в Вашингтон, ходиха в Москва, ходиха в Брюксел, ходиха в Анкара. След това ходиха в Иерусалимския такова университет, извинявайте, в Ереванския университет, ходиха в Писателския съюз и какво ли не друго се направи. Сега тази държава, която е притисната от всякъде и беше в положение на война, е в значително по-добро положение от нас. Ще дам още един пример. Германия в 45-та, 6-та, 7-та, 8-та и 9-та година е била страна значително по-зле от България. Толкова зле, че няма друга по-зле от нея. Тя е излязла напред само с дълновидна стратегия и със съгласие. Искаме да въведем Конрад Аденауер тука. След като госпожо... Веселки, колежка, след като нямаме държавници, ще ги изградим или ще направим многоглав държавник? Това е опита сега в момента. Хайде да не са, дали има възможност. Ако ми се обади Таня Буруджиева, например, вие сте от дума, нали?
Моята проблем няма. Ако... Не. Казвам, тя ми е колежка. Ако дойде и ме покани при вас, аз ще говоря същите неща, които говоря и на студентите. Да, да. За всеки бих могъл да говоря. Може ли... Момент. Да. Националната доктрина е нещо, което е от миналото. Аз говорих за бъдещето, там има сценарии, има множественост. Много различно нещо е. Националната доктрина е правят историците. Ние не искаме това нещо. Ние искаме да знаем кой е българин от 2050 година и оттам да кроим настоящето. Това е съвсем различна позиция, която никой до момента не е правил. Абсолютно никой. Всички изхождат от миналото. Знаете ли трагедията? Най-малкото посрещане на бъдещето е мерки. Вземаме мерки. Примерно вземаме заем. По-голямото нещо е правим план. Но планът е абониран за миналото и за даденостите. Третото нещо е правим сценарий. Колеги журналисти, имате възможност всеки един от колегите от Гражданския съвет след това да го питате всичко, което искате. Ние сме на ваше разположение. Моля ви за въпроси. Господин Иво Инджев. Иво Инджев, не реформиран блогър. Няма да търся държавника, за да не стане малко като вица за Вуте. Не питам къде е Вуте. Но понеже Общественият съвет е вече факт, някакси малко повече, отколкото реформаторския блок, който вероятно предстои юридически да се осъществи като такъв. Имам въпрос към някой, ако пожелая да отговори. Доколкото имам информация, е постъпило предложение, както се казва в едни събрания, за прозрачно заседаване на Обществения съвет онлайн. Ако правилно разбирам, това не е било прието. Няма да питам кой е наложил вето, нали така, тъй като има такава заявка, че с консенсус се гласува в Обществения съвет, защото ще излезе, че търся врага без партиен билет. Но защо? С какви аргументи? Не е ли добре Обществения съвет да даде пример за прозрачност, за каквато всички ние говорим? И въобще е ясно, че тук са събрали журналисти, които така или иначе ще питат. Няма как нещата, които се обсъждат от Обществения съвет, да останат в рамките на някакво закрито тяхно заседание. И мисля, че вече има примери за това. Добре, тъй като госпожа Николова изрази готовност да отговори, да попитам някой от колегите от политиците дали би искал да каже също нещо по въпроса. Заповядайте. Благодаря за въпроса. Тъй като трябва да има прозрачност, аз помолих за сега да не го излагаме, да не предаваме заседанията публично. Защо мога да дам аргументи? Защото се страхувах, че с онлайн предаването на дебата, който имаме вътре в групите, ще убием дебат. Да, не защото ще въведем още един зрител, който не познаваме, още един участник в дебата, когото не познаваме, а не знам дали сме готови за това. Аргумента ми беше от наблюденията, да речем от просто четене на стенограми на Министерски съвет, преди въвеждането на публикуването на стенограмите и след въвеждането на публикуването на стенограмите. Погледнете и ще видите, всъщност, откакто стенограмите са публични, никой не се изказва. Единствено от страх, че може да стане така, да се спести даването на собствено мнение заради това, че имаме онлайн предаване, беше моя аргумент да не го предаваме публично. Разбира се, оставихме врата по-нататък да го разглеждаме отново. Разбира се, имаше предложение след всяко заседание, което правим официално, да представяме това и гледните точки, но самите вътрешни, самия сторминг, дето се казва, поне да остане между нас, защото се случва, вярвайте ми, аз много малко съм била, не на всички до сега съм била заседания, но понякога човек спори сам със себе си. Това е по-добре да не става пред откритата публика. Благодаря ви. Надявам се да ме разберете, има и други мнения, разбира се. Искам да добавя само нещо към това, което госпожа Николова каза. Първо, тези аргументи, които тя изложи, бяха подкрепени от абсолютно всички. Второ, си мисля, че
Не трябва да залагаме толкова на формата. В смисъл това, че нещо се предава онлайн и може да го гледа всеки, не е гаранция, че това се случва. Нашите заседания са доста чести, доста дълги и съм твърдо убедена, че едва ли не биха предизвители страхотен зрителски интерес. Това, което според мен и за вас трябва да бъде като журналисти и граждани основен гарант на публичността, сме ние. Никой от нас не си е дал лицето и личността и гражданската съвест тук, за да си позволи лукса да разказва измислени истории пред обществото. Всеки един от нас, ако бъде поканен от медиите или запитан по някакъв въпрос, той ще отговори според гражданската си съвест, според собствената си позиция, според това, което наистина се е случило. Това е гаранцията за публичността и прозрачността, на която всички разчитаме. Ние включително, защото и колегите вече казаха, всеки е инвестирал много усилия в това, поел някакви осъзнати рискове и всички искаме в крайна сметка това начинание да успее и да има полза. Ако нямате повече въпроси, колеги, или желание за коментари, изказвания, да закривам така наречената официална част. Имате възможност да говорите с колегите, да им задавате своите въпроси и да ни търсите оттук нататък. Благодаря.